Така, от Лондон се връщаме отново в София, където до 7 ноември, между другото, в Центъра за култура и дебат Червената къща може да видите една много интересна изложба. Сега казвам добро утро на господин Георги Димитров, но не онзи Георги Димитров, на настоящ истински Георги Димитров, който е съвсем млад. Добро утро, конструктивен художник. Така. Темата, по която ще си говорим, е за една изложба и международен форум, който се проведе в началото, Ортогонал 14, става въпрос за така нареченото безпредметно изкуство. И тук изниква логическия въпрос, леко ироничен. Безпредметно ли е безпредметното изкуство, господин Димитров? Ами, безпредметното изкуство се характеризира с изобразяването на идеи посредством липсата на предмети от природата. То реферира изцяло към геометрията или правите изчистени линии, форми и липсата също така и на символи. Така че това означава безпредметно изкуство. Иначе човек би се казвал, нали, че го свързва с едва не с някаква безсмисленост. Разбрах иронията ви, но всъщност ролята на това изкуство е доста сериозна. Тя е, бих казал, това изкуство има една обществена функция и затова бих могли да поговорим малко повече. Точно така, но вие сте провокативен до край, но защото вашето сдружение пък от друга страна се казва Нон София, което би трябвало да го преведем като немъдрост. Тук виждам още една провокация. Не, аз съм си измислил отговори за това. Нон София идва от това съкратеното от Non Objective София, което означава безпредметна София. Ага, добре, значи не е Нон София, не е без мъдрост. Естествено, всеки има възможност да го интерпретира както си поиска. Всъщност това е една от функциите на това изкуство, да прави хората свободни да интерпретират нещата както те поискат. Прекрасно. По-миналата седмица бяхме започнали в това студио един разговор по малко по-различна тема, но така или иначе стигнахме до като че ли невъзможността на съвременния български зрител, да го наречем, да възприема адекватно модерното изкуство. И стигнахме до извода тогава, с други умни глави, че най-вероятно е защото при нас като че ли модернизма, по принцип като течение, леко отсъства. Абсолютно съм съгласен. Попълвате ли вие в момента тази липса по този начин? Точно така. Ами, една от основните цели на форума Ортогонал е всъщност да направи тази естетика по-разпознаваема сред българската публика, също така да предизвика дебат в обществото, да опита да консолидира една бъдеща безпредметна сцена и също така да предизвика ехо извън границите на България, което, слава Богу, успяваме да направим вече второ поредно издание. Всъщност, България беше поставена на международната карта на безпредметното изкуство преди 2 години, когато се състоя дебютното издание на форума Ортогонал. Мога ли да ви задам един въпрос? Прави ми впечатление, че особено от 10-те, 20-те години на миналия век, пък и дори след Октомврийската революция, което още по-изумяващо, като че ли руските, руско-еврейските художници, между другото е важно това да отбележа, са водещи в модернизма. Да, имам предвид и Шагал, Кандински, Малевич. Те нямат, доколкото ми е известно, Кандински и Малевич нямат нищо общо. Да, Шагал има. Да, с тази... Да. Тази етническа група, не знам защо точно на там отива разговора, но явно имате причина. Аз искам да кажа, че докато абсолютно съм съгласен с това, че модернизъм липсва в България и докато този модернизъм не завърши с един конструктивен модул, няма как нашето съвременно българско изкуство да бъде адекватно, това, което вие също отбелязахте. И едва тогава, когато този модул приключи, можем да говорим за концептуално изкуство, което не е посредствено и не е преждевременно, каквото е в момента. И още една провокация. Днеска явно с вас ми тръгна да ви провокирам. В последната една минута, която ни остава... Разбира се, с изключение. Не напълно отричам това, което се случва в днешно време, но забележете това отива отвъд границите на изкуството. И не сега помислете за административните решения, които се взимат в нашата държава. В обществения ни живот всичко това се случва поради липсата на културни натрупвания.
Това беше чудесно казано. Между другото, ние много често по различни поводи с дизайнери, с архитекти, с писатели стигаме до същия извод. Виждаме едно страхотно единомислие в това радвам отношение. Радвам се, че има и други хора, и, които мислят по този начин. И мисля, че нашето обединение може да доведе до... Сега с риск някой да ме обвини за исторически материалист, но определено има етапи, които ние не можем да прескочим. И няма как. И да. Няма как. И, трябва да ги живеем. И трябва да, да, трябва да ги предизвикаме. Добре, ами с това ще трябва да приключим. Благодаря ви много. Надявам се, че ще има и ортогонал 15. 16, защото това 16, всъщност е безпредметното биенале на Европа. А, безпредметното биенале на Европа. Чудесно звучи. Искам да благодаря на всички приятели и партньори на ортогонал. Добре. Познавате ли професор Ивайло Мирчев? Не съм имал възможността да се запозная лично.